Днес искам да си поговорим за децата. Защо е нужно да има отделна специалност в медицината педиатрия? Защо е нужно да има детски ендокринолог, детски гастроентеролог? Не случайно е така. Защото детският организъм не е умален възрастен организъм. При децата много бурно се развиват процесите и при децата заболяванията протичат различно. При децата пропускливостта на кожата е различна. Затова децата не се мажат с ракия, не се правят компреси с спирт или с ракия, защото това може да доведе до интоксикация на централна нервна система. Пропускливостта на кожата при децата е изключително голяма. Терморегулацията не е такава, каквато трябва да бъде. Затова децата много лесно се прегряват или охлаждат. Всичко им е различно на децата, дори нервната система е различна. Все още не е завършен процеса на миелинизация, има там едни процеси, които трябва да се случат по време в детската възраст и дори някои изследвания, част от неврологичния статус, някои от нещата, симптоми, които намирам при възрастните за патология, при децата са физиология. И за това е много важно. И за това педиатрите са тези, които ще ви дадат адекватна информация, компетентна информация за децата. Сега всеки лекар знае много, но си има специфични неща, които при децата наистина са много специфични. Специфична е дозировката на медикаментите. Специфични са някои медикаменти, които не са позволени при децата. Например, тетрациклините са една група медикаменти, които не са позволени при децата. Ако се употребяват, след това децата имат жълти зъби и се разграждат зъбките. Просто има толкова неща, които трябва наистина да съобразим. И ако наистина ви е нужна консултация за дете, отидете при педиатър. Ако ви е нужна консултация за дете с ендокринологични смущения, отидете при детски ендокринолог. Вече имаме на разположение такива специалисти и мой съвет е да не неглижирате нещата и да потърсите компетентна помощ, защото децата не са умален възрастен. Не им правете компреси с спирт, не ги потапяйте в солена вода. Просто това са едни неща, които наистина могат да ви създадат големи проблеми със здравето на децата. Детският организъм, например, при децата много бързо се развиват заболяванията. Тъй като не е завършена тази миелинизация на мозъка, те са по-склонни към фибрилни гърчове. Един възрастен човек рядко ще вдигне 40 градуса температура, но и да вдигне 40 градуса температура не е кой знае каква беда. Защото вече са образувани механизмите, да не ви обременявам с анатомични и физиологични термини, вече е завършена развитието на нервната система, докато при едно дете рязкото вдигане на висока температура може да доведе до фибрилен гърч. И фибрилният гърч не е епилепсия. Фибрилният гърч не налага лечение с противоепилептични медикаменти. Фибрилният гърч не е състояние, което трябва да бъде лекувано системно с противоалергични медикаменти. Беше време, когато неврологичната общност смяташе, че фибрилният гърч е епилепсия и след това поне 2 години трябваше децата да пият противоепилептични медикаменти. Това е старо, не е така вече. Така че също тъй говоря за децата, да ви кажа още нещо. Обвиванията, сега се сетих да го споделя, общото обвиване на дете с висока температура не е аргументирано. Вижте, трябва да има логика в нещата. Искате да охладите едно дете. И сега то гори с 40 градуса или 38 градуса температура и вие го увивате в студен чаршаф. Какво се случва? Настъпва спазъм, свиване на кръвоносните съдове от студеното и топлината се съсредоточва във вътрешността на организма. Точно това, което ние искаме да избегнем. Това, което е редно да се прави.
Оставите детенцето с леки дрехи, поразсъбличате го и на местата, където минават големи кръвоносни съдове, правите компреси на китките, на челцето, на глезенчетата, правите компреси и сменяте кърпите с компресите. С хималайска сол, с оцет може да ги правите. В аптеките има такива лепенки, охлаждащи, които не ви препоръчвам да използвате, защото ако видите състава на тия лепенки, ще ви направи впечатление, че съдържат парабени. Парабените са канцерогенни вещества. И когато стана ясно, че парабените има връзка между рака на гърдата, онкологичните заболявания и парабените, много от фирмите премахнаха парабените от козметиката си. Добрата козметика е без парабени. Значи ние ще си търсим козметика, да се мажем с кремове без парабени, а на децата си ще слагаме пачове против температура, които са с парабени. Търсете логиката в нещата. Аз съм доктор Юлияна Данаилова, невролог съм и ви пожелавам един прекрасен следобед.